Ремонт на граничен пункт Кулата заради огромните опашки през летния сезон. На изнесено заседание на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред в Петрич, вътрешният министър Младен Маринов и директорът на гранична полиция Светлан Кичиков увериха, че ремонтът на Кулата трябва да приключи до средата на 2020 година. До тогава се очаква проверката на автомобилите на границата да се премести на българска територия, където ще бъдат обособени 4 ленти на вход и 4 ленти на изход. Предвижда се тежкотоварният и лекият трафик да бъдат разделени, с което да се намали риска от опашки. Това ще даде възможност от една страна да се повиши пропускателността, а когато колегите имат спокойствие да проверяват, че се повиши и контрол, естествено, защото в един момент, когато се струпат много автомобили, системите отказват, хората стават малко по-небдителни, така че това ще доведе и до засилване на контрола. В близките месеци се очаква да започне ремонт и на пътя непосредствено преди границата, така че той да се разшири допълнително и да поема трафика най-вече в летните месеци.